електрическата Mazda MX-30 на пристанището в Бургас. Как стигна до тук ли? Благодарение на своя Range Extender, така наречен, уникалният в автомобилната индустрия ванкилов двигател. Колата се задвижва само от електрическия мотор с 170 конски сили. Ванкиловият двигател с вътрешно горене произвежда електричество. Той е генератор. И благодарение на това, когато ви свърши батерията, можете да продължите да шофирате и да стигнете до морето. Това е един двигател, който Mazda много обичаха на времето и го използваха в спортните си автомобили, дори в състезанието 24 часа на Роман, който се развърташе до 15 000 оборота и не оставяше никакви шансове на другите конкуренти и затова се наложи да го забранят. В случая обаче този двигател въобще не задвижва колелата, а служи, както казах, като генератор, т.е. той произвежда ток. Какъв е принципът на този двигател? Принципът му е, той има една капсула, която е нещо като елипса, не е точно кръгла, овална е и вътре има нещо като триъгълник, който постоянно се върти. От едната страна влиза обогатената горивна смес, завърта се, минава през свещите, възпламенява се, изгаря и от друга тръбичка излиза отработените газове. Този двигател е изключително компактен. Двигателят, познат още като роторен, тук е с обем от едва 830 кубика, със собствена мощност от 75 конски сили и 116 Нм въртящ момент. Според японците той се нуждае от едва 1 литър бензин на 100 км. Хубавото обаче е, че динамиката се осигурява от електромотора с 170 конски сили и 260 Нм, заради което колата е прилично пъргава и вдига 100 км в час за 9,1 секунди. Другото интересно, нарочно в момента съм без микрофон. Не знам дали успявате да чуете звука на този двигател. Сега давам газ. Има нещо общо с звука на самолетните двигатели. Конструкцията му има много общо с турбинните самолетни двигатели. И е такъв един самолетен, равен, няма смяна, няма бутала, няма такива по-различни напрежения. Много интересен, равен самолетен звук. Имайте предвид обаче, че 140 км в час по магистралата са максимума на този автомобил. Това е неговата максимална скорост, той е постоянно максимално напрегнат и затова разходът е сравнително висок. На бордовия компютър пише 8,7 литра на 100 км в момента, но ако тази кола се кара на нормално извънградско с изпускания, изкачвания, там нещата отиват към 5. Така че бих казал, че на Range Extender режим, когато работи, е доста икономично. Лошото е, че когато токът съвсем свърши и се включи генераторът, максималната скорост се ограничава още повече до 120 км в час и започвате да усещате автомобила изключително напрегнат. А иначе може да си зареждате батерията в контакта и през цялото време, през делниците в града да си карате само на ток, имате над 70 км в чист електрически режим. Типично за повечето плъгин хибриди, каквато всъщност е Mazda MX-30, батерията е малка, с капацитет от 17,8 кВт. От Mazda обаче обещават, че тя може да е достатъчна да изминете до 85 км с едно зареждане, което за плъгин хибрид е достойно постижение. Като казахме в града, именно за там е предназначена Mazda MX-30. С дължината си от 4,4 метра, височина от 1,55 метра и пътен просвет от 13 см, тя принадлежи към сегмента на компактните градски SUV-та. Вратите се водят 5, но задните са много интересни.
Те са по-малки и се отварят наобратно, също както на спортната Mazda RX-8 с роторен двигател от началото на 21 век. И въпреки, че MX-30 не е нито малка, нито спортна кола, мястото на втория ред е твърде ограничено, така че имайте едно на ум, ако сте я харесали за семейна. Иначе интериорът е повече от първокласен, издържан в новия занаятчийски дух, с който Mazda издигнаха автомобилите си на съвсем друго елитарно ниво. Материалите са много качествени, а корковата подложка на централната конзола си е направо бутиково изпълнение. Седалките предлагат изключителен комфорт и след 800 км за един ден слизате от колата без никаква умора. Другото, с което автомобилът се отличава на пътя, е това, че не са правени компромиси с пътното поведение. Макар и с теглото си от близо 1,8 тона, което не е малко за габаритите, купето и окачването са прекрасно балансирани за едновременно комфортно, но директно и прецизно управление, характерно за цялата гама на марката в момента. Вижте още тестове на страхотни коли на скорост.info. Харесайте Facebook страницата, абонирайте се за канала в YouTube. Може да ни последвате и в Instagram. Най-интересното тепърва предстои.